Вие гледате Music Space TV, аз съм Камен, заедно с Сад. Кажи сега обаче какво правиш. Разбрах, че имаш някакъв много як проект, който готвиш. Готвиш така за сол, пипер, манджа. Да! Мога да ти кажа, да, има. Кажи за какво става въпрос. А, добре. Браво. Става въпрос за мене и моя песен, Шепея. Шепееш? Една нова песен, да. В интересна истината, между другото, има нещо интересно покрай този проект, малко по-сериозно така да го дадем. Крайно време. Че песентаж е в много различен стил от това, което обикновено съм правила до сега. В смисъл доста по-различен. Това е. А стилът какъв е? Ми, често казвам, не мога да го определя конкретно, защото може би е смесица между... Не мисля, че има да кажем точно да кажа диско или хаос или нещо от този сорт, но по-скоро е в тази насока. Не е толкова R&B, колкото до сега съм правила нещата. Сингъл ли си в този проект или ще ни изненада с някой нов изпълнител? Ами, честно да ти кажа, това в момента много го обмислям, защото... Много време вече правя такива фичери, такива, унакива също, но и такива фичеринги с хора и малко посвикнах да ти кажа. Вече буквално ме е страх да направя песен сама, съвсем откровено ти го кам. Забравила съм какво е чувството, винаги има някой, с който си партнирам по някакъв начин. Но може би ще направя песента сама, като ще има втора версия с един много як изпълнител евентуално. Питала съм го, той ми е казал да. Ако аз реша, ще го направим така и така. Съвсем откровено ти казвам, че ако ме поканиш да направим тази песен заедно, това ще бъде последната ти. Съвсем откровено ти вярвам. Между другото, в този ред на мисли, мина доста време, изтече доста вода. Кристо, липсва ли ти? Кристо да ми липсва обаче в кой смисъл? Ами в този да работите заедно. Ами ако трябва да съм откровена, не, защото ние направихме доста неща заедно. Аз го чувам винаги, когато ми липсва като човек. Мисъл, работата си е работа. Тя, независимо дали ще работя с Петкан, Драган, Кристо или Тошо, не че звучат еднакво, но в смисъл работата си е работа. Естествено има хора, които са по-добри за работа от други, но съм доволна съм от хората, с които работя. Като ми липсва той самия, го чувам и това е. Се чуваме.